и милост и благодат за всеки, който има желанието, който внимава, който се стреми искрено със сърцето си към Бог. Амин. Затова, Господи, те молим, дойди при нас. Посети ни, Господи, благослови ни, очисти ни, освети ни, Боже. Направи ни годни за Твоето царство, направи ни годни за една служба, като малко Твое стадо, да следваме Твоите стъпки, защото Ти извърга един немалък и нелек път тук на земята. Продължаваш да го вървиш с всички Твои свети, с всички Твои угодници, продължаваш да го вървиш вече хиляди години и сега продължаваш да го вървиш с всеки един от Твоите люди, които страдат или които изнемогват, но не се отказват от Тебе. Направи ни и нас годни в истинския смисъл за Твоето царство и по Твоята милост да се зарадваме на милостивата Твоя покана за Него, да бъдем Негови подданици, защото гражданите са граждани на република, а поданиците са поданици на царство. И тъй като Ти си казал, че това ще бъде Твое царство, където напълно Ти ще царуваш, нека и ние да сме едни такива Твои поданици и същевременно с тая висока длъжност Твои приятели, Твои дори братя. Благодарим Ти за всичко, Господи, което правиш за нас, за всеки един от нас по-отделно. Независимо, че в този момент може да ни изглежда, че не е достатъчно, може да ни изглежда, че си така твърд и много строг и дори и жесток в определени моменти. Прости, Господи, за всичко негативно, което си мислим за Тебе. Желаем с обич да подхождаме към всичко. Молим Те да ни даруваш мъдрост, с която да разбираме Твоето Слово, да изпълняваме Твоите заповеди и най-вече да вършим Твоята свята воля. Сега и завинаги. Амин. Благословени, Господи, да отворим и духовните си и телесни уста и да Те прославяме, възпяваме, възхваляваме от дълбините на сърцата си с радост и вдъхновение от Тебе. Също завинаги, защото знам, че и в Твоето царство Ти си определил да правим това. Така че, ако сега се научим добре да го правим и искрено, с искрени сърца, то в Твоето царство ще бъде истинска радост за това. Благодарим Ти, Боже. Амин. Айде, 14-те, знаем, Боже, отвори вратата. Боже, отвори вратата на Сион, да вляза там, гдето радостно душата чака Тебе в твоя храм. О, Боже, моя стоя,
Батю. Как е сладко ходить із Христа, как е сладко ходить із Христа, през долини і поля, той ме води за ръка, как е сладко ходить із Христа, как е сладко ходить із Христа. Бог ще всичко нареди, о, как славно е да сме с Христа. Как е сладко ходейки с Христа. Как е сладко ходейки с Христа. Сатана е разярен, но от Бога поразен, о, как сладко е да сме с Христа. Бог ще всичко нареди, о, как славно е да сме с Христа. Хайде, давайте. Да, призови Христа на помощ, ден на напаст си веди. Призови Христа сила Той ще те крепи. Дай на Него си желания, дай сърце и ум, и със тихо упование трезвен дай Твой разум. Дай на Него Христа.
дай сърце ему и със тихо упование. Неизмерима милост, 610, мисля, че я знам. О, неизразима милост, мож ли всичко да простиш? Иисусе, и да прикрепя, какъвто сам, и да прикрепя.
600? Не знам. 500 или 1? 500. Значи тук от припева може да кажем така. Какъвто съм идвал при теб. Приеми. Обаче, не какъвто съм да ме вземе, а да ме поправи. То със сигурност ще ни поправи Господ. Ако му дадем възможност. Ще ни поправи, защото всеки има за поправене. Не малко. Да, първото е добре. Идвам какъвто съм, добре. Обаче, след това, при него, в неговото царство не може да съм същия. То по-върви, приеми ме вече за... Промени ме. Промени ме. А, промени. Промени ме. И добре. 500 милиона. Не, да. Коя беше? Да, не си желание. 501. Да. А предишната, коя беше? 610-та беше. И 70? 610-та беше. Сега 501-ва. Ти речи му би ни то без е живота ми сам. Yeah.
Боже, само в Тебе спасение, то ми. Няма друга те надежда, ако не помогнеш ти. А душа ми изнемогла от товара на греха. Той за мене ще потегне за спасение. Нас от смърти избави, не
Това още повече е,
между народа, нека строго да ги заплашим, да не говорят вече за това име на никой човек. И като ги повикаха, заповядаха им никак да не говорят, нито да получават името Христово. Но Петър и Йоан им отговориха и рекоха: съдете дали е справедливо пред Бога вас да слушаме повече, нежели Бога, защото ние не можем да не говорим за това, що сме видели и чули. А те, като ги заплашиха, пуснаха ги, понеже поради народа не намираха как да ги накажат, защото всички прославяха Бога за станалото. А човекът, с когото стана това чудо на изцеление, имаше повече от 40 години. Когато ги пуснаха, те дойдоха при своите и разказаха какво им бяха говорили първосвещениците и старейте. И те, като и изслушаха единодушно, дигнаха глас към Бога и казаха: Владико, ти си Бог, който си сътворил небето и земята и морето и всичко, що е в тях. Ти си, който чрез Духа Святаго с устата на отца ни Давида, твоя раб, си казал: защо се развълнуваха народите и людите да мислят суетни неща? Възстанаха царете земни и събраха се князете заедно против Господа и против Неговия помазаник, защото наистина се събраха в този град против светия Твой син Исуса, когато си Ти помазал. Ирод и Понтий Пилат, езичниците ти и народните и с народа израелски, за да сторят това, което Твоята ръка и Твоята воля бе предопределила да стане. И сега, Господи, погледни на техните заплахи и дай на Твоите раби с пълно дразновение да говорят Твоето Слово. И като простираха, и като простираш ти ръката си за изцеление и да стават чудеса и лижби в името на светия Твой син Исуса. И след като се те помолиха, потресе се мястото, отдето бяха събрани, и всички се изпълниха за Дух Свети и с дразновение говориха Словото Божие. А множеството повярвани имаха едно сърце и една душа, никой нищо от имота си не нарича се свое, но всичко им беше общо. Апостолите пък свидетелстваха с голяма сила за възкресението на Господа Исуса Христа и голяма благодат беше върху тях всички. Помежду им нямаше ни един, който да се нуждае, защото които притежаваха земи или къщи, продаваха ги и донасяха цената на продаденото. И слагаха пред нозете на апостолите и те, и се раздаваше всеки му според нуждата. Така Иосия, наречен от апостолите Варнава, което значи син на утеха, левит родом от Кипър, който си имаше нива, продаде я, донесе парите и ги сложи пред нозете на апостолите. Амин! Така, може да седне. В събота говорихме за изцелението на ромия човек от рождение, като минаваха апостол Петър и Йоан. Така, това се разчу и целия Йерусалим. Разбраха фарисеите, свещениците, садокеите и дойдоха и арестуваха апостолите. Дувиха ръце на тях
задържаха ги до сутринта, но въпреки, че беха вече задържани, около 5000 души беха вече повярвали и се присъединяваха към църквата, защото виждаха това чудо на изцеление. И дойдоха първосвещеника Ана, Каефа, Йоан, Александър, всички. Това са първосвещеници, които се сменяват в Израел, не като в православната църква. Един патриарх написа толкова време, а там се сменяват. И питаха двамата апостоли, с каква сила, отговорете ми, с каква сила и в чие име извършите това. Защото и днес има хора, които вярват, че Божественият изцеление става чрез зла сила. И че хората, които се молят за изцеление, хората, които от различните църкви, деноминации, това става с зли духове, които изцеляват хората. Има си и такива учители и днес. Чрез тясно, чрез каква сила? И тогава апостол Петър им обясни чрез каква сила. Но преди това ги попита, днес ние сме под разпит за едно благодеяние, извършено в Божието име. Трябва да ви кажа, че от тогава до сега нищо не се е променило. Абсолютно нищо не се е променило. Променили само началниците, кои са началниците и къде са началниците. Една година сънувах сън, че съм надолу камаци, в църквата Господ ме облече в такива одежди на свещени и ми каза, иди я помажи, една жена умира от рак, иди я помажи, за да я изцеля. И аз си тръгнах от там на сутринта и тук пред халите срещнах сестра Къна и Валя, двете идваха срещу мене и се смееха и аз ги попитах, защо се смеете? И Кънчето казва, ми попитах сестра Валя, бе, къде мога да намеря брат Петър Велев? И тя вика, ме, едно иде срещу тебе. От тротоара идва точно срещу тебе. Защо ме търсиш? Братовчетката на мъжа ми, Цецка, умира от рак. Лекарите се казали, това е последния стадий. Тя е труп, не може да мъртне от леглото. Отидем, отивахме ние там, тя лежи. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че е разпадът на Голгота на кръста? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Вярвам. Обаче аз усетих, че не вярвам. И викам, това последното не го вярваш. И вика, верно. А защо казва, че вярваш, като не го вярваш? Не вярва, че Исус ще дойде втори път, нали? Има такива християни, които вярват, че е възкръснала, но няма да така, откакто свет светува, така си има. Сега викам, ще повярваш. Молихме се за нея и аз се помазах. Помолих се на обикновено молитва. Не сме молили много, да сме викали, да сме. Помазаха и сестра Къна казва, цялата стая се изпълни с една виолетова светлина. И тогава Цветанка се размърда и казва, аз ще стана. Майка казва, не мога да станеш, къде ще станеш? Не мога да мръднеш. Обаче тя се натигна, стана, отиде до туалетната и майка ми гледа тук. Покорени очи, вика ми, тя не можеше да върне, нещо стана. И стана, вика, Бог и цари, това стана. И така отидахме си. Но с ча сила и в чое ме, кой ми е дал власт? След два дни на вратата ми една бележка. Явете се в първо районно управление в 1 часа и 30 минути. Мисля, че беше Следове. Отивам аз. Аз ги познавам тия.
Румен Николов, майор Румен Николов от Държавна сигурност. От вратата, аз не идвам те. Абе, на тебе, кой ти е дал право да ми росваш, бе? Ти да не си владика, бе? Поща да виката. И към Бог ми е дал право да ми росвам. Бог ми каза, помажи тази жена, за да я изцеля. Вие какво не годувате сега? Защо ми викаш? За благодеяние извършено на една жена от Господ. Това аз съм виновен, че това благодеяние извършено. Същото, същия дух е. Ама нищо не се е променило. Нищо. А вижте какво става. 2 дена след изцелението, Държавна сигурност знае и ме вика. Веднага информирано, че тя е изцелена. И започна срещу мене война. Петър Велев няма да право да ми росва. Той не е ръкоположен, той не е свещеник, той не е пастир. Обаче ми срещна на площада пред Света Неделя, аз отивах към Конгрешанската църква, пастир Кирил Йотов от Конгрешанската църква. И той каза, брат Петре, на колко години си? И викам, току-що навърших 50. Значи това е било преди колко си? 39 години, 38, преди 38 години. И той каза, и в нашата църква, и в Конгрешанската църква, дойде информация, че ти си помазал някаква. По всички църкви веднага са информирали, Петър Велев няма право да ми росва, че си помазал някаква жена и тя оздървяла. Първата църква, когато някой човек е бил ръководен директно от Бога, първата църква, когато някой мъж е бил директно ръководен от Бога, са го обявявали за старейшина, който означава епископ. И ти на 50-та година Бог ти е проговорил и ти ставаш старейшина. И затова аз ти казвам да не се съобразваш ни с Държавна сигурност, ни с пастири, ни с свещеници, а помазвай хората, защото Бог те е ръкоположил и ти е казвал да помазваш. Виж резултата, те не виждат ни резултата. И аз му казвам на Румен Николов, ама нали други са я помазвали, дето имат право? Нали няколко души са я помазвали, те имат право, а тя не оздрава. Па казвай до нея, право помазаха, па тя стана. Немаш право, забранявам ти да помазваш. Това е единия случай. Другия случай е, сънувам сън, че се намирам на Московска и Раковска, има едно площадче там. И там, точно на това площадче, се намирам аз по някакъв начин, нали, в съня. И от небето идват и слизат 2 огромни ангели. Ангелите бяха във вид интересна работа, като в някакви скафандри от прозрачна материя, а те са вътре в скафандрите. Стъпиха там на площадчето, излезнаха от скафандрите и казват, бехме изпратени да изцерим болните, които са в доктор Лонг. И пред цялото време, пред цялата служба бяхме там в църквата. Но те пред цялото време говореха против православните християни. И затова не можем да ги изцерим. Ела сега с нас да отидем в тая православна църква, Света София, и да изцериме болните, които са там, за да не се връщаме празно. И на другия ден аз срещам Панчо Панталей, точно там некъде, не знам дали си спомнеш, не знам, точно там и му казвам. Абе, така и така разказвам у сена. И той, верно ви. На събрание, некво на женско събрание, какво е било, Мара Вирчева е започнал да говори против православните, че свещениците я притеснявали, че ги гонили, че ги наричали сектанти. И като се юрнаха, вика по нея, и другите и пред цялото време говориха против православните. И значи, ако ние тук говориме против адвентистите, няма да има изцеление.
или говорил против някои други. Разбирате ли какво става? Това ли трябва да направим в църквата? Да говорим ни против други. И тогава, в неделя, аз отидах на църква в Света София и застанах там до вратата, свърши службата и дойде една жена, Ксения, и казва: за първ път ви виждаме тук между нас, да не сте от провинцията. Викам, не съм от провинцията, от София съм, но имам един сън, в който ми беше казано да дойда тук в тази църква. И разказвам и съня. И така, о, ние всички сме болни тук. И в този момент излиза свещеника, свършва службата. Отец Илия, помниш ли, Панчо? Отец Илия. Илия. Да, помня. А той беше секретар на синода. И тя вика: може ли един човек, тя ме пита мене: а вие да не сте ясновидец от Красно село? Абе, викам, не съм никакъв ясновидец. Не съм никакъв ясновидец. Може ли, вика, да останем тук, а там се отопляваше църквата с печка в южната страна, в ъгъла там. До печката да си поговориме с този човек. Той каза: може, но при едно условие. Кажете условието. Свекървите да не удумват снахите и снахите да не се оплакат от свекърви. Добре, добре, добре. Той знае какво става до печката. И се оказа, че нейната майка е парализирана. А тя самата, тя Господ, когато ги подрежда, те се нареждат трябва. А тя самата цялата е ошипена, целият гръбначен стълб, артрит на рамени се стави и казва, че нощно време не може да спи. Ни по гръб, ни на ляво, ни на дясно. Спи така на покорем на лактите, на ръцете си и на колене. Така спи. От болки по целия гръбнак. Ами викам да отиваме при майката. Отидахме ние долу в Мусогеница, Младо се води. Тя лежи. Какво казват лекарите ми? Доктор Кръстев каза, че остават 2-3 дни да приготвим всичко за погребението. Вече лицето е маскообразен вид, не може да мига, не може да се отваря устата. Едната от има две дъщери, Снежана и Ксения. Снежана я отваря устата, Ксения пуска в устата да яде нещо, пюре, нещо такова да гълта. И ги попитах: нещо да се занимавате с окултизъм? Ами, не. Астрология? А, да. Ние, вика, сме големи за такива фенове на астрологията. Печати ме, вика, такива, как се казвате? Хороскопи. А? Хороскопи. Хороскопи и раздаваме по църквите, вика, хороскопи. На хората, кой кога е роден, нали такъв хороскоп? Викам, имате ли тук някаква литература? Имаме. Викам, на балкона в Легена запалете я да се изгори. И те веднага запалиха там, съседите казали: бе, какво става, пожар ли има тук? Не, не, не има пожар, нещо гориме. Нещо друго, отричате ли се от това, от това, други книги някакви имате ли? Веднага, каквото им казах, веднага го правя. И се помолихме една молитва там, аз положих ръце върху нея, положих ръце и върху Сеният на рамената и си спомням на майка и на главата, на нея, понеже на рамените стави. Вика доктор Кръстева, каза най-много да издържи 4 дена, 3-4 дена, най-много, умира. Това е последния стадий, щом лицето е такъв маскообразен вид, край. И си отивам на село. И идвам другата неделя. И си мисля, сега ще ги... Вижте колко ми е била вярата. Зависи ли от моята вяра нещо сега, аз нещо да съм направил. Само съм послушал
това, което ви е дадено в себе. Сега ще ги видя Сения и Снежана с черни кърпи. Или в Света София, или в Александър Невски кодек и в Александър Невски. И отивам към... Ходих, мисля, че на Бачо Кирони, некъде бе ходил и към обед. Минавам оттам и на площада върва към Александър Невски и те тичат срещу мене, ама ухилени, усмихнат. Викам, ко си смете бе, майка ви умира, няма да умира. И как няма да умира? Еми, няма да умира. Е така, майка ни е здрава. И казах, като те видим, веднага да те заведем, да те заведа дома у нас. И аз тръгвам, отиваме на четвърти етаж живеят, натискам бутона, вратата се отваря, Здравка Петрова, която умираше, стои права и като добре дошъл. Имайте предвид, че е паднала от леглото и си изчупила тазобедърна кост. И лекарите се казали, а това е било 2-3 дни преди аз да отида. И лекарите се казали, тя умира, няма какво да я мъчим. Тя най-много да излезе 2-3 дена и ще свърши какво да я режем и да я... И стои изправена до вратата и казва, Господ ме изцери. Яви ми се и ми каза, изцерена си и сега искам от тебе две неща. Първото нещо е да не се срамуваш, да ме проставаш и да говориш истината какво е станало с теб. И второто е много да се молиш за други човеци, които имат проблеми. А сестрата на Ксения, Снежана, е видяла пък в сън, че една ръка, бяла ръка, е направила така по рамената й, от главата й надолу, по гръбнака надолу, през нощта е сънувала. Това е сънувала, че една ръка е направила това нещо. И сутринта Ксения страва, става и няма никакви болки, ни шипове, ни нищо. И когато отива при лекарите, лекарите казват, това е чудо. Ето, тук има снимки, има шипове, има артрит. Това е чудо. Но аз ви казвам тия примери, знам, че ги знаете повече, но някои не ги знаят. Защото каква е реакцията след това? Тези хора се изповядаха в Руската църква при архимандрит. Как си казваш? Алекси. Серафим Алекси. И отиват и казват, радостни скачат пред него и казват, мама е царена, аз съм и царена, слава на Бога. Той ги слуша и казва, разкажете ми сега какво е станало. Ама един брат там в Света София е видял двама ангели и те са казали да отиде той в Света София, защото има болни хора, за да ги изцерят. И той дойде в църквата и ето ние сме изцерени. И той казал, той човек не е от Бога. Няма да го поздравявате, няма да го пускате да влиза в дома ви, няма да седате на една трапеза с него. И това ми казват, нали? И аз им казвам, ми, мен няма да ме боли, че не ме поздравявате, няма да ме боли, нали, че няма да ме поканите у вас на гости. Няма проблем. Вие си изповядате на този човек и трябва да бъдете, да бъдете искрени пред него. Обаче Ксения казва, еми, какво да правим? Ама ми викам, не знам, това вие решавате какво да правите. И тя казва, сетих се. Ще те поздравяваме, ще те каним у нас на гости, но на архимандрит Серафим няма да му казвам. Но викам, Созаме, ако отидете да се изповядате, но и трябва да говорите истина. Вече няма да се изповядаме при него. Нещо сменило ли се от тогава до сега? Не. Той човек не е от Бога. Това е ваше изцеление, не е от Бога.
то не е от Бога. Той наистина пише хубави книги, аз ги имам. Коруджиев, писател, ни подари някакви стихове на архимандрит Серафим. Стихове, възхвала към Бога и така нататък. Той написал книгите «Нашата любов, нашата вера, нашата надежда» и под тия книги кандидатстват за духовния, как беше там, едно вреше духовна академия, духовния факултет. Богословския. А? Богословския. Богословския. И така, че нещата не са се променили много. Аз нямам нищо против тия хора, които така реагират, но защо така реагират? Трябва да си даде въпрос, защо? Ами защото има един друг дух, духа на Антихриста, който не иска да се прославя Господ, не иска да стават чудеса и знамения, не иска да стават, нали, да се хората да се спасяват и затова така реагират. Но от друга страна пък това нещо стана известно на църквата Света София. Започнах аз да ходя там около печката. Господ започна да изцерява един човек, от кръка му имаше как се казва, проказа на кръка нещо, не знам, кръка му беше много тежко стане и не оздравява. Молихме, той оздравява. Една стара Параскева не е изцери, други сестри, една София не е изцери. И така Господ извърши там некои царене, но каква е реакцията? Разбирате? Затова и днеска не се очудвайте и да ви не казвам пак за Йордан, където беше рак на белия дроб, Бог го изцери. И една милка от Баптистката църква с 4-5 души от Баптистката Софийска църква отиват в Коруна и му говорят на него да се откаже от изцерението. Защото те, Баптистката църква, знаели, че Петър Венък и Димитър Куличев не са истински християни, а те са истинските християни. И те трябва той да се откаже от изцерението. Обаче брат Йордан каза, как се откаже, бе? Вие давате сметка какво говорите. И ги попитал, човек е казал, добре бе, Бог добър ли е? Добър е. А дявола добър ли е? Не, дявола е лош. А здравето добро нещо ли е? Разбира се, че е добро. А болестта добро ли е? Болестта не е добро. Еми, добрия Бог дава добро здраве. Добрият Бог ми даде, Бог ми даде добро здраве. Вие какво искате сега? Да се върне болестта ми, аз да умра от рак на белия дроб. И вика, до обед седеха тук, разправяха се накрая и казах, моля ви се, оставете ми и се заминавай. Милка, която идваше и на нашите събрания горе на Конгрешанската църква, ги е завела тия професори там да говорят, че и царенията не са от Бога. Така че нещо, нищо не се е променило 2000 години от тогава. И сигурно и сега има такива случаи, когато ние ще срещнем такива хора и царени от Бога, а те ще дойдат и ще казват, не, това не е от Бога. Това един от мой приятел, вярваш, той ходеше на Баптистката и Конгрешанската църква, беше заквасен с тия неща. Цонка го познаваше, мой приятел Ицо Христов. И той не вярваше в тия царени. И викам, един ден беше Великден, точно на Възкресение Христово, и покани и го и викам, ела да отидем от сестра ми. Румяна току-що беше изцерена. И той чу цялото свидетелство на изцеренето на Руми. И да го чу го. И накрая се разделяхме на Света неделя, точно на трамвайната спирка там. Той живееше в Орландовци.
И го питам. И то, какво ще кажеш? Господ жив ли? И царява ли днес? Той ми изгледа така и изведнъж. Аз не вярвам, че твоята паметница е изцелена от Бог. Е болно от рак, с документация, с епикризи, с всичко. Сега е здрава. А вие знаете сигурно, че след това тя замина, вече изцелена от рак, замина за Южна Африка, там 36 години работи в Африка. И Ицо вика, според мен изцелението е направено от дявола, а ти си вика екстрасенс. И аз му казвам, аз ме толкова години сме ходили на Батчо Киро и по другите църкви. Ти си екстрасенс. Абе не съм екстрасенс, бе. Да ми премерят ръцете, каква би било то, никакви биотокове нямам, бе. Абе аз не съм екстрасенс, не екстрасенс. И така, и че си замина с тия думи и само след няколко дни научих, че е починал. Така че, ето, ходиме на църква, дремеме по столовете и не вярваме, не вярваме. Да не казвам какъв повидение е видял. Нео, направете ме стоно този човек, а именно. И така апостолите им казаха, какво аз да кажа, по също на пастирите, на архимандрит Серафим и на хората от Държавна сигурност. Разсъдете, кое е по-право, вас ли да слушаме или да слушам Господ. Иди, я помажи, за да я изцеля. Аз не съм я изцелил. Господ я изцели. Амин. Ела с нас, за да изцелим болните. Аз не съм ги изцелил. Аз не съм, ама хората не вярват. И така, какво да правим с тия човеци? Ще им забраниме да не проповядат, да не говорят. Но те се събраха, прославиха Бога за това дело, което е станало и това и ние, когато става изцеление, когато има изцеление, какво трябва да правим? Да славиме Бога. Да викаме към Бога и да го прославяме за това, че е жив. И същия вчера, днеска и вовеки. И обърнете внимание тук какво се е случило. Като са се върнали апостолите и са разказали всичко и са се помолили, и като се помолиха, потресе се мястото, дето бяха събрани. И всички си изпълниха с Дух Свети и с дразновение говореха Словото Божие. Господ дава знамения. И естествено е, че ако тия фарисеи там и книжници бяха на това място, щеха да кажат, ами да, дявола потресе мястото и пак няма да повярват. И надолу евангелист Лука ни съобщава за това, какво са правили по това време християните, продавали са имота, раздавали са на сиромасите, донасили са всичко пред краката на апостолите и никой вече не е имал нужда от нищо. И са раздавали всеки му според нуждата. И от тук е дошло комунистическото учение на всеки го според нуждата. Нали? Само че един от другарите казва, аз имам нужда от 2 милиарда, а пък ти имаш нужда от 20 лева. И така нещата, така са изтълкувани нуждите. Нали? Нуждите са били такива. И така някакъв от тях Иосия, наречен Варнава, е продал нивата си, дал я на апостолите и те са раздавали на сиромасите.
Така завършва четвъртата глава от Деяния на апостолите за тия събития с след изцелението на хромия от рождения човек, реакцията на фарисеите, реакцията на първосвещениците, защото те са считали, че ако трябва да стане изцеление, то трябва да стане чрез кого? Чрез тях. То трябва да стане чрез тях. Както на мен са ми казвали, ако има някакво видение да се даде, то ще се даде на пастира, няма ти се даде на тебе това видение. Ако пък имаш сън, трябва да дойдеш да ни го разкажеш, а ние ще преценим дали трябва да го разказваш, дали трябва да го разказваш или не трябва да го разказваш. И сега сънувам, иди кажи на Ангел Дино да престане да предава християните в доброволния отряд, защото ако не престане, ще умре. И аз трябва да отида да им кажа и те да преценят. Обаче Бог нарежда нещата, че аз като пътувах към църквата, го настигнах тук в подуване до православната църква, той там някъде живее, настигнах го и му го разказаха. Той каза, не е верно, брат Петър, това не е точно така. И след 10 дни умре. Какво да правим? Трябва ли да мълчим? Нема да мълчим. Ако Господ каже, иди кажи на президента това и това, отивам и му казвам. А по-натам Господ се грижи за нас. Ама може да те убият. Ако ме убият, душата ми отива при Бога, а тялото не ме вълнува. Къде ще го... Дето епископ Артений, като се причастил, казал там на роднините. Доведете ми архимандрит Методий да ми донесе причастие. И той му донесъл, причастил го и казал, а сега тялото го давайте на когото искате, на доктор или на каквото искате. И след много малко време е починал. Партени, аз го помна, трупаха се около него хората, молеше се и целия на болни. Един такъв куп с дрехи трупаха и той легне върху дрехите и се молеше. И се молеше върху дрехите. Така че, ако иска Господ, върши чудеса. Не знам какво стана с тия двама ангели, но те изцериха доста хора и сигурно си отидаха, но пък Господ праща други ангели, за да може да изцерява. Изцерението, искам това да ви кажа, не разчитайте на мене, защото аз нямам сили за изцерение. Но когато човек изповяда греховете, когато изповяда вяра, когато търси Бога, Господ ще отговори, ще откликне и ще го развърже. Ако имате въпроси към тая глава или да прибавите нещо, кажи. Относно, аз знам, че и повечето знаят, разбира се, че това е хула против Светието, което е непростим грях да не признаеш изцелението, което от Бог, и да кажеш, че от дявола. Да. Понеже гледат и слушат, надявам се и млади повярвали, не стана дума, че това всъщност е хула против Светия Дух. Важно е да се отдалеч. Не мога нищо да кажа за моя приятел Ицо. Ицо, тя го знае. Но това казах Ицо на спирката, това е царение на Румяна от дявола, ти си екстрасенс. И след 2 дни си отиде. Заедно ходихме на църква, заедно ходихме в Македония, заедно ходихме в някои села там, в Пловдивските села, той ги познаваше. Не знам, не знам, нищо не мога да кажа, но е страшно нещо. Като не знаеш, кажи не знам. И затова мисля, че не знам, някои от светиите ни казва този Светогорец. Много християни ще си спестят много неприятности, ако започнат да употребяват думата не знам.
ако започна да употребява, не, аз знам, не, ти това е от дявола, бе. Как знаеш, откъде знаеш, че е от дявола? Дявола ще изцели тая жена болна от рак. Лекарите казват, че остават 2 дни. Цветанка от Харизанова. И след един месец тя ни покани на гости. И всички ти родини беха от ОБО. Нами по-старите знаят какво е ОБО. Обществена безопасност. Наредили са на една дълга маса и поканиха мене. Аз седнах там, тя помна, че разнасяше кюфтета, пекла е натрупала, кюфтета им раздава, кюфтета със салата. И един от тях, како отсече, ти от силното желание да оздравееш, си изпаднала в екстаз и се получила и царение. И тогава Иван от Герман се обади и каза, абе, какви глупости говориш, бе? Кой болен не иска да оздраве? Какъв екстаз, бе? Те не знам дали знаят какво значи това екстаз. Ама повтарят. И аз си казах, Сецке, сега е, кой е ред да кажеш истина? Кажи, кой те изцели? И тя наведе глава, беше оставила една чиния с кюфтета там, спре се до масата, наведе глава и каза, аз знам, че мен Господ ме изцели. Амин. Тия мълкнаха. Специалистите мълкнаха. Защо така реагира? Защото така им се иска. Така им се иска да бъде, но няма да бъде. А Господ и днеска изцелява, и днеска спасява, и днеска... Сега той обаче го прави. Не, не, аз искам много хора да бъдат изцелени. И сега тия хора ние, за които ние се молиме, той е списък. Молиме се, молиме се, молиме се, молиме се. Молиме се, обаче се не се променят. Те не искат да се променят. А Бог иска да се променят. Сега може би ще ми се разсърдат, нали в събота аз го казах. И понеже повтарят и повтарят, и Панчо, и Христо, защо тия хора, ето толкова пъти ние се молим и няма никакъв резултат. А 16-та година, аз ви казах, почнах да си гора там някои работи, писал съм си някои сънища и съм записал 16-та и 17-та година, сега не мога да кажа една от двете години, че сме се молили за Пети Каврекилов, на Пепи този, нали, парализирани и майка му. И аз съм ги видял двамата целице затънали в хана и цапани скал. Молили сме се за Росица и за дъщеря и Наташа и съм ги видял целите в хан. Разбирате ли какво това? Какво трябва да направят тия хора? Трябва да се покаят. Трябва да се покаят. Ако те си... И сега това нещо, като го казвам естествено, ще ще ме намразят. Сега ще казвам. Не можа ли да ме види в бели дреки или ще ме види в скъл? Не можа ли да ме види в бели дреки? Сега... Тук е... Маргаритка, миналия път си отиде за този, за... Иликата. И тя има, ето е, тя имаше три видения. Молиме се за Иликата, излезна да се молиме за него, живее в фургон, вярно. Прескачам една вада, вярно. Тръгам да си взема наркотици, минавам оттам и викам, няма да пия наркотици, връщам се обратно. Пак идва желание, пак отивам и само прескачам вада. Цяла нощ прескачам вада. И третото е, устата ми пълни с цигари, запали цигарите и дишам много дим, за да се освободя от това желание да взима наркотици. И това беше. Помолихме се, отиде си Иликата и вика, нямам желание ни за цигари, ни за наркотици. Сега е свещеник, какво прави? Това стана. Ние ли го направихме? Кой го направи? Господ го прави. И сега дявола ли го направи? Дявола иска ли едно момче, обладано от наркотици и наркоман, да стане свещеник? Дявола ли иска това? Или Бог го иска?
или Бог го иска. И затова трябва много да се внимава, брат Иван е прав, защото е, това може да стане хула против Святия Дух и да си отидеш виновен за този и през този свят. Добре, друго, има ли нещо? Има една подробност за Илия, че всичките приятели около него, които са били наркомани, са умрели. Еми, изврели се. И той казваше, че когато е лежал на леглото и е бил изключително зле, е попитал какво да направи Господи и Бог му е казал какво да направи. Той е дошъл един път, седел е при нас и си отишъл. И тогава е казал е това на сестра ми, срам ме беше. Ема, какво ще е срам бе, излизай седе отпред, какво ще е срам бе, спасявай си живот. Да. И тук думаха какво да правим с тези човеци, защото на всички, които живеят в Ерусалим е известно, че бележито чудо стана чрез тях. И ние не можем да отречем това. Означава, че те искат да отрекат. Те искат да го отречат. И ние не можем да го отречем. Също като тие, дето искат някакво друго обяснение да дадат. Някакво обяснение, че от дявола е при. Така е, дай Боже. Истината е пред очите, а те искат да я отрекат. Те го виждат и въпреки това искат да го... Ами всички тия, които говорят за... че Исус се е научил на сирийска магия, е ходил в Индия и така нататък, не си дават сметка какво говорят. Не си дават какво говорят. Сметка какво говорят. Да се молиме за нашия народ, ние се молиме, нали, за вероучение, но вероучение трябва да почне вероучението от свещениците, от пастирите, от тия верно, наистина. Но трябва да ви кажа, че имах един сън за тия неделни училища, че Господ Димчо ги помни, аз съм запомниш и какво беше? Помня. В тези неделни училища се проповядва учение и това е фарисейски квас, който ще зарази децата. Опасен фарисейски квас. Точно така. В неделните училища се проповядва опасен фарисейски квас, с който ще заразат децата и ще ги превърнат в фарисеи. Ние сме най-правите. Е, това се проповядва. Абе, не дейте да говорите колко сте прави, бе. И това момиче, дето майка му ми беше написала едно писмо от 10 страници, вие с Димчо съсипахте бъдещето на дъщеря ми, а тя учише какво беше? Учише художествената. Тия, които мултипликация. Мултипликационни филми. И ни показа какво ще прави. Ще прави някакви филми с дяволи, с вампири, с таласа и викаме, как се прави това си вярващо момиче. И Димчо ги покъса, махна ги там, тя ги налепи на стените. А това е било тази... Държавния изпит. Държавния. Пет-шест страници беше ви написала. Вие я съсипахте, а тя ходеше в това на зъбчето от дете в неделното училище. Е, това неделно училище не можаха ли да я освитат? И аз си казвам, абе не можеш ли да направиш някакво филмче за зайчета, за котета, за сърнички, за що за вампири и за таласали ще правиш филм? Ама това е духовно. Е, как ще е духовно? Какво му е духовно? Кажи, Маргарет. Ами, искам да прославям Бога, може ли? За това, че изследванията, които трябваше да ви направят, са по-добри. Какво? Изследванията са по-добри.
изследванията са по-добри. Са по-добри? Да, слава на Бога. Слава на Бога. Така. Продължаваме да се моли съвсем да станат добри. Добре. Това моля да дори да продължаваме да се молим, добре. Всеки ден се погавам, всеки ден нещо изхвърлям от къщи. В България няма кръци, има прибирници и така. Но в същото време искам да благодаря на Бога, понеже съм съвсем самичка в къщи и просто много ми е трудно. Качвам се на троле, возя се, заобикалям, пак се прибирам, пак се качвам, пак се возя, пак се прибирам и благовествам. Благовествам в троле. Слава на Бога! Ами добре, благовествай, но не се хвали, защото си губиш награда. Като благовествате жените и после аз ходих там, казах на една жена, благовествах и край, наградата ти. Няма това преди, защото днес една жена направо ми отряза. Аз съм християнка, ама ти вика, си евангелистка, каква си ти? Абе нищо, евангелисти ще кажеш са четирима. Няма други евангелия. Четирима са написали евангелията, аз не съм писала евангелие. Да. Аз казах, аз съм християнка, нали? Точно така. Ама вижте какво, някой път се заяждате и вие с хората, почвате да натрапвате някои работи, почвате да благовествате, ама си мислите, че не казвам за тебе, но по принцип. Благовестие си мислят някои евангелисти, че имаш ли икони, има дало да ги свърлиш, да очистиш къщата от икони, от кръстове, от това и очисти къщата. Това не е благовестие. Ходиш ли на православна църква? О, те там се кланят на идолите, не дай да ходиш повече. Това не е благовестие. Това е благовестие. Казвам, че преди да благовествам, аз се моля дали трябва на човека да говори. Това трябва. Говорите на Бога, за Бога и за Евангелието, без да говорите църкви. Не, не. Ама ние сме еди кои си. Вие сте каквото и ще да сте. Слушайте Божието Слово. Добре, ще се молиме. Ще се молите ли за мен за пълно изцеление, за студяване на херето на хепия? Да се молиме за нея. Да, ела напред да се помолиме, да се водиш, защото така. Ще може да стоиш? Ще стоя, Господи. Господи, молиме се за сестра Маргаритка. Един клуб ти е написала заболявания на тялото и ние те молиме да изцелиш първо духа и душата й, да изцелиш сърцето й, да я осветиш, да я очистиш, да я поръщиш своята кръв, да я чистиш от наследствено обременено и ти си мощен и силен да изцелиш духа, душата и тялото. Изцели я, Господи! Изцели я, Господи! Изследванията са по-добри, но сега те молиме, когато отиде отново на изследване, да бъдат много добри. Моля те за пълно и съвършено изцеление на духа, душата и на и тялото й. Амин. Отивай с мир, Господ да бъде с теб. Амин. Приеми Господа и се противи на дявола и той ще бяга от теб. Слава на Бог. Господи, изправени сме с Твоето име, ето тук има един списък, няма да го четеме вече винаги и четеме тия списъци. Ти ги знаеш, ти си везда и същ и си всемогъщ. Ние прибаваме към този списък, Господи, и тия двама наши братя, брат Петър от Герман с чупения крак и нашия брат от Стара Загора, чупения прешлен. Ето аз не съм разбрал правилно. Той има чупен прешлен, 6 и 5 и 7 и спукан прешлен, Господи. Даниел, Господи, да бъде записан името му на небесата. И това, което за човеците е невъзможно, ние знаем за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Да, върви. Да се калцират тия прешлени, да се възстановят и това момче да се изправи на краката си и той дом да прослави името ти. Независимо от това как ще реагират фарисеите, книжниците,
и уния, които са против тия Божествени изцеления. Ние те молиме за Божествено изцеление на тия наши двама братя. Господи, помилвай ги, Господи, изцели ги, да се раздвижат краката на Даниел, да оздравее крака на Петър, за да расне правилно и да намя проблеми. Моля ти, Господи, и за всички нас, които имаме проблеми с краката и моите крака, и краката на брата и сестри, които имат проблеми, и цели краката ни. И цели краката ни, Господи, може и силен си да ни възстанови. Сина Давидов, смили се сега над нас, прати Святия Дух върху нас, Душе Святи и слез върху нас, имени от Тебето на главите ни до петите ни, изцелявай и премахвай всяка болест и всяка немощ. Изцелявай главите ни и премахвай главоболия. Изцелявай очите ни, изцелявай ушите ни и цели. Очите на майката на брат Дим Чуваня, и трябва и други очи, ако имат тук болни. Възстановявай ги, Господи, и трябва и ги, моля те за тия дечица, които са с 4-7 диоптра късогледство, и цели очичките на тия момиченца, Господи, за да ти слави името ти. Молим те и за незрящите, които имат. Господи, ти си мощен да отвориш очите и аз съм твой свидетел, как се отворих очите на Сашка от Самоклоп, която беше незрашна и прогледа. Така и тия деца и тия момичета да прогледат Господи и да славят името ти. Молим и ти, здрави, премахвай, Господи, язви, гастрити, изцелявай сърца, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай генетали, изцелявай простати, изцелявай бъбреци, изцелявай кости, стави, жили, мускули, изцелявай диабети, изцелявай слава да бъде името ти, сърца, изцелявай и възстановявай кръвно налягане, нормално кръвно налягане, и аз имам нужда от това кръвно налягане, нормализирай, Господи. Молиме те, Господи, освобождавай от безсъние тия, които не могат да спят, дай мирен, спокоен сън. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме те, величаеме те, свята Тройце. Молиме те, Господи, да ни пазиш и да ни помагаш и да се смириш на тия, които са с психични отклонения, с душевни, а и духовни отклонения. Помилвай ти и благослови ги, Господи. Молиме те, смили се за Розалия и за дъщеря и Криси. Изцели ги, Господи, и помилвай ги, спаси този дом. Милост за Любомила, милост за Владко, милост и за други, които имат проблеми. Господи, помилвай ги, развържи ги, изцели ги. Господи, насилите, бъди с нашите родини. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите ги. Слава да бъде името ти! Слава да бъде името ти, Господи! Молим ти сега за страната ни и народа ни, упади България от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, от вътрешни междуусобици, от междуусобици вътре в църквите, Господи! Моля те да настане мир между християните в България. Молиме те и за управниците да бъдат избрани и подходящи кметове по села и градове, които обичат твоя народ и се грижат за твоя народ, а не мислят само за себе си. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Благослови свещениците, благослови пастирите, благослови патриарха и цели Мене Мудров. И цели краката му, Господи, Той е добър. Смили се, Господи, на всички Твои люди.
Молиме те за уния, които благовестват, които разнасят Словото Божие, които се молят. Моля те за брат Деян и Катя в Германия. Помилвай ги, благослови ги да бъде волята ти, слава да бъде и небо ти. Господи, помилвай ни. Исусе, Сине Давидов, смили се над нас грешни. Господи, помилвай ни, упази ни от това ковид, с който ни заплашват ковидата. Ще през октомври и ноември ще бъде пик на много хора, ще се разболеят. Мъдрост ни давай как да живеем, как да постъпваме, да се пазим от настинките, да се пазим и да пазим и хигиена на ръце, на уста, на жилищата си, за да се... Но ако ти не опазиш къщата, напразно стражите. Затова те молим ти да ни опазиш, Господи. Амин. От всяка настинка, от всяко заболяване. Слава да бъде и на името ти. И най-вече ни помогни и опази ни от всеки грех. Сами трябва да се пазиме, но и ти ни помагай, Господи, да не се отклоняваме. И не заведо смилите за нашите роднини, близки, приятели. Сега искаме да направим отричане и да включим отново и отново да подновим мирния договор с Небесното Царство. Да, заедно с всички тия, които са описани в този списък, ние викаме към Тебе, Господи. Молиме Ти за брат Иван, за пълно и съвършено и царение на духа му, на душата му, на тялото му, на сина му, на дъщеря му, на съпругата му и на целия му дом. Слава да бъде в името Ти. Сестра Гергана на Мирослав. Майка ѝ. За майка ѝ, за сестра Гергана, съпругата на Мирослав. За майка ѝ и за децата ѝ. Господи, смили се за майката на Гергана. Не знам дали е сама дъщеря в Германия, внуците в Германия. Моля те, Господи, смили се за нея и опази я да не се отклъсне по различни учения за изцерение, за изцерение окото на Димитър. Ти знаеш, Господи, и цари очите на Димитър, смили се за това момче, прослави се в него, молим ти за сестра Верка и за всичките и внуци, и роднини, и дъщеря, и помилвай ги, Господи, и молим ти за това момче Димитър, вече аз го познавах като дете, сега дети може да не го познават, но ти го познаваш. За брат Иван, за бърза помощ. Взел е заем да помага на християни и сега не може да върне заема от брат Явор. Милост, Господи, за този брат Иван и за брат Явор и за целия му дом. Помилвай ги, благослови ги, опази ги да внимават, когато взимат заеми, защото за тия заеми дявола остава препънка и пленява твоите деца. Моля ти за тия, които просят, които обикалят по църквата, те не годуват. Не годуват, Боже, смили се за тях, но които можем, помагаме, но те трябва да се научат да ходят на работа и да си изкарват прехраната. Сега те молиме и за тези дрехи, които са поставени тук. Ти ги познаваш, ти ги знаеш от преди тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата им, моля ти, Господи, посети ги със сила отгоре, освети тези дрехи. Освети хората, които ще ги приемат. И когато бъдат поставени върху телата им, да се разпръснат всички болесни и зли духове, болестни духове,
като дим да изчезнат от тях и те да бъдат изцерени. Молиме се за тия, които са се занимавали с окултизъм, с магиотничество, освободи, постиги на свобода, Господи. А тия, които правят магии и кълнат срещу църквата и срещу нас, върни магиите на главите им, докато дойдат на покаяни. Моля те, Господи, опази църквата от лъжи учители, опази църквата от магиотници, от сатанисти, от еретици, опази църквата си в България. Слава да бъде името ти, благодарим ти. И сега идваме при Тебе да сключим мир с Небесното Царство и казваме: Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че си Божия Син! Че си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове. И за моите грехове. Моля ти да ми простиш всичко. Моля ти да ми простиш всичко. Което съгреших. Което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля те и ти да им простиш, моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители, почитам моите родители и прародители, и прародители до десета рода, до десета рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието, и замени го с благословени, и замени го с благословени. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, заклевания, заклевания, прокоби, прокоби, магиосничества, магиосничества, други каквито и да са зложелателства, други такива, които зложелателства, моля те, унищожи ги, моля те, унищожи ги, и замени ги с благословения, и замени ги с благословения. Аз се отричам от сатаната, аз се отричам от сатаната, отричам се от духа на антихриста, отричам се от духа на антихриста, отричам се от духа на лъже пророка, отричам се от духа на лъже пророка, и от всичките им служители, и от всичките им служители, и от всичките им ереси, и от всичките им ереси. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб. Да бъда с теб. С твоите свети. И твоите свети. И твоите ангели. И твоите ангели. И затова идвам, за да сключам мирен договор с Небесното Царство. И затова идвам да сключа мирен договор с Небесното Царство. Като те приемам за мой личен Господ и Спасител. Като те приемам за мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично, сатанинско, окултно влияние. От всякакво демонично, сатанинско, окултно влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест, от всяка болест и от
всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Че спасяваш душата ми. Че спасяваш душата ми. Че изцеляваш духа, душата и тялото ми. Че изцеляваш духа, душата и тялото ми. Благодаря ти, че ме приемаш в Твоето небесно царство. Благодаря ти, че ме приемаш в Твоето небесно царство. Помогни ми да ти бъда верен. Помогни ми да ти бъда верен. Тук на земята. Тук на земята. За да бъда с теб по вечността. За да бъда с теб по вечността. Амин. Амин. За двамата души, човека с счупения крак и с прешлените счупени, в който повярват, това ще получат. За тези дечица, които са с големи диоптри, покаяние на родителите, но понеже знам, че децата вече са големи и на самите тях покаяние. Изповед, пост и молитва, ако могат. За брат Петър, виждам един кантар от тези, имаше на времето едни бели кантари, които се уравновесяват стрелката на нулата, ама още не се е напълно успокоил стрелката. Ваше колеги, не мога да различава, че нищо не тези. Така, във връзка с брат Иван и семейството му. Не е за мен това. Не е ли за теб? Не, не. Добре, така има значение. Виждам един свещеник. Ако вярва, истински вярва. Брат Иване, трябва да отидеш на изповед. Яворе, за кой ма става дума? Нали ти си дал бележ? Да, този, който беше в бърза помощ. Работеше тук в бърза помощ. Работеше в бърза помощ. Санитар. Не мога се сета аз, който е. Може ли за брат Иван, аз да кажа същото, ако може, или после. За брат Иван да се пази от обкръжението си. Не разбрах. Получива си ми. Не. Брат Иван да се пази от обкръжението си и кожиите на мястото. Брат Иван да се пази от обкръжението и от комшиите. Май видение получил. От комшиите да се пази. Той е брат Иван. Да. И от кого да се пази? Не знам. И на обкръжението, дето е... Казай, Панчо. Да не го видим. Това е глобусно. Той брат Иван с кредитите ли беше? Да. С кредита ли беше това? Да. Кредита. Да. Брат Иван ли е с кредита? И нямаш кредит. Не, ама той ли е с кредита беше? Това е един Иван, дето така малко бързичък, млад човек е и рядко идва. Да, за кандидат кметовете имам едно. Да. Много от кандидатите си мислят, че са подходящи, а не са. Особено за София. Или... След брат Иван се молихме за един човек, ама не запомних името му, едно магарио, ама така ли беше? Само че след брат Иван се молихме за него. Аз трябва да се пишем, защото не помня. Чи са ти я дрехи? Не знам. Така бяха оставени тук. Да. Бяха оставени тук. Виж, това е за Симеон. Това е момчето Симеон, който е в Пловдив и сега ще го приемат в болница, защото в крайна сметка има масло с отклепване на бъбрека. И като бъде облечено от Симеон, святия друг да извърши това, което е най-доброто за него. Помазвам тази дъжка в името на Отца и Сина и Святия Дух. Твоя ли? Господ да се помазва.
му наслови. Да ви учите и ушите. За да бъде процесва вина на ябълко за кръвно. Какво да взима? Ябълко в оцет по една лъжица за кръвно. Ябълко в оцет? Да, по една лъжица. Ами да ти кажа право, онзи ден се прибирам вечерта, ама така ми се пие оцет, не мога да си представи. Кисело ми се пие, измерих там някакъв оцет. Си пак си така в една чини и си топа хлеб и оцет. Ама нали знаете, не знам дали знаете, но ако си спомняте за ВООС, оттам четеме, че евреите през лятото това им е било ядене. Оцет и хляб, топът оцет и ядат. Да, ябълко оцет. В името на Отца и Сина и Светия Дух да бъде осветена тази дрешка и ученцето на Димитър да бъде напълно и целено. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух да помазвам. Може ли за моя крак? В името на Отца и Сина и Светия Дух да помазвам и целено на краката. Благодарите. Да. Господ е спазен, ето да го разговорим. Амин. И да завършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ми. Слава Тебе, Господ. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В цяла София. Слава на Тебе. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.